Тезите ми са частични. Нося ги, откакто си слагам корега, защото преди това ми падаха. Фъфлех. А сега да ви призная, че дори и дъвка дъвче. Ям твърда храна, зеленчуци. На своите пациенти препоръчвам новия фиксиращ крем корега свеж дъх. Дори малко количество от крема фиксира здраво протезата през целия ден и осигурява свеж дъх. Препоръчала съм я вече на всичките си приятели. Дори им правя подаръци. Корега, за да се храниш, говориш и усмихваш с увереност.